Загуба от водача в групата. Много тежка загуба. Просто имам си обяснения за мене и в мене има причини и в децата, но просто много тежка загуба. Имам малко кадрови проблеми, вратар нямаме, но не мога да се сърда на момчета. Дадох каквото могат. Врата са така отбрани момчета. Играя с 4-5 по-малки, но доволен съм. Въпреки загубата, колкото и така, нека си да звучи странно, виждам положителни неща в моите момчета и съм доволен поне, че колкото могат дават нещо от тях. Защото не им се обръща много голямо внимание и въпреки всичко се старат децата. Направиха добро впечатление двата бега и централния нападател, вашия. Значи двата бега съм 95-та година от младша, 20-ти номер момчето Дани е в мъжете и даже го натоварих малко, утре ще пътува с мъжете за Симитли. Трябваше да го извада по-рано момчето, но стисна зъби, защото просто нямаше кой да влезе. Трябваше да смена малките, че те се умориха и така.